Повечето мъже никога не тестват една жена. Те приемат, че добротата означава лоялност. Бъркат привързаността с уважение. И когато разберат коя е тя в действителност, вече е твърде късно. Тя вече ги е изтощила емоционално, финансово или дори по-лошо. Но ето истината. Истинският характер на една жена не се проявява, когато всичко е наред. Той се разкрива, когато я предизвикаш. Ето защо трябва да я тестваш рано, преди да й отдадеш времето си, сърцето си, ресурсите си, преди тя да се превърне в някой, който може да те унищожи. Днес ще ти покажа точно как да го направиш. 1. Наблюдавай как реагира, когато й кажеш «не». Ако искаш да разбереш коя е една жена в действителност, какво чувства към теб и на какво е способна, не я гледай, когато нещата са лесни. Гледай я, когато й откажеш нещо. Всяка жена може да бъде мила, очарователна и съгласна, когато получава всичко, което иска. Но в момента, в който й откажеш нещо, времето си, вниманието си, парите си, съгласието си, ще видиш истинския й характер. Ето защо това е най-мощният тест. Не е граница, а начинът, по който една жена реагира на границите, разкрива всичко за нейната емоционална зрялост и уважението й към теб като мъж. Кажи «не» на молба, за която тя предполага, че ще кажеш «да». Може би иска да зарежеш всичко, за да я видиш. Може би иска да й вземеш пари. Може би очаква да се съгласиш с нейния план. Кажи «не» спокойно, без драма и наблюдавай. Жена, която истински те уважава, ще се адаптира. Може да не й хареса, но ще разбере. Ще приеме, че си мъж със собствени стандарти, собствено време и собствени приоритети. Но жена, която е манипулативна, с чувство за право или те вижда като ресурс, който да експлоатира, тя ще се пропука. Ще избухне. Ще се опита да те накара да се чувстваш виновен. Ще започне да поставя под съмнение чувствата ти към нея. Ще използва емоциите си като оръжие. Сълзи, мълчание, пасивна агресия, всичко, за да те накара да се подчиниш отново. И това е твоят отговор. Ако тя не може да приеме «не», тя не те уважава. Уважава само това, което можеш да направиш за нея. Ето защо толкова много мъже биват изненадани в отношенията си. Те не тестват. Продължават да казват «да». Продължават да дават, да се съгласяват, да угаждат и не виждат бурята, която се надига, докато не стане твърде късно. Но мъжът, който казва «не» рано и често, не само се предпазва. Той отсява жените, които са били там само заради това, което могат да вземат. Затова я тествай, не с игри, не с манипулации, а с граници. И когато видиш как реагира, повярвай й. Защото жена, която не може да уважава твоето «не», е жена, която в крайна сметка ще те унищожи със своето «да». Та отнеми нещо и виж дали ще остане. Ако наистина искаш да разбереш защо е с теб, ето най-важният тест. Отнеми нещо. Отнеми постоянното писане на съобщения. Отнеми подаръците. Отнеми малките луксове, които предоставяш. Отнеми предимствата, които тя получава просто защото е част от твоя свят. Не завинаги, а само достатъчно, за да видиш коя е тя, когато няма момент на награда. Ето една сурова истина, която повечето мъже пренебрегват. Някои жени са там заради теб, други заради това, което им предоставяш. И не можеш да направиш разлика, когато тя получава всичко, което иска. Затова този тест работи. Той премахва комфорта. Премахва автоматичния достъп. Кара я да разкрие дали връзката й с теб е изградена на емоционална дълбочина или на материална изгода. Помисли за това. Ако е свикнала ти да плащаш за всяко хранене, спри да плащаш. Ако е свикнала да зарежеш всичко, за да й отговориш веднага, забави темпото. Ако е свикнала на постоянно уверение, спри да й даваш валидиране по нейно желание. След това наблюдавай. Жена, която е искрена, която е с теб заради теб,
а не заради предимствата, няма да се срине. Няма да направи сцена, да те накара да се чувстваш виновен или да се държи така, сякаш си чужденец. Може да е изненадана, но ще се адаптира. Все още ще иска времето ти, енергията ти, присъствието ти, защото това е било нейното желание от самото начало. Но жена, която е била там само заради това, което й даваш, ще се разпадне. Ще избухне. Ще те обвини, че си се променил. Ще загуби интерес, когато предимствата намалеят, защото истината е, че тя не е била привързана към теб. Била е привързана към комфорта, който си й осигурявал. Ето защо толкова много мъже биват изненадани от предателство. Те бъркат транзакционния интерес с истинска връзка. Предполагат лоялност, когато всъщност става въпрос за условна зависимост. Ето частта, която повечето мъже не искат да приемат. Версията на нея, която си виждал, може да не е истинската. Истинската й същност се проявява, когато спреш да подхранваш динамиката, на която е свикнала. Тогава разбираш дали тя е способна да те обича, когато не е лесно, когато не е бляскаво, когато не получава всичко на нейните условия. И ако тя не премине този тест, не се бори за нея. Не преговаряй. Не се изтощавай с обяснения. Напусни я. Защото жена, която остава само когато предимствата текат, е същата жена, която ще си тръгне в момента, в който се появи по-добра оферта. Най-добрите връзки се изграждат върху присъствие, не върху осигуряване, върху уважение, не върху награди, върху лоялност, която остава дори когато няма нищо материално за спечелване. Затова отнеми нещо и виж дали тя ще остане. Защото ако е обичала само предимствата, тя никога не те е обичала истински. 3. Не се съгласявай с нея и виж дали все още те уважава. Ето един от най-подценяваните, но разкриващи тестове, които можеш да приложиш към една жена. Не се съгласявай с нея. Не по дребнав начин, не като предизвикваш конфликт, а като спокойно и уверено отстояваш позицията си, когато тя очаква просто да се съгласиш. Защото всяка жена може да се усмихва, да флиртува и да бъде мила с мъж, който се съгласява с нея. Но истинският тест за нейния характер е как реагира, когато не го правиш. Несъгласието е моментът, в който маските падат. Кажи, че не споделяш мнението и за нещо важно. Може би става въпрос за ценности. Може би за начина, по който прекарваш времето си. Може би за това какво е приемливо във вашата връзка. Наблюдавай внимателно. Жена, която те уважава, която истински те вижда като мъж, когото може да възхищава, няма да се срине при несъгласие. Може да ти противоречи, разбира се, може да те предизвика, но няма да те омаловажава. Няма да те засрами. Няма да започне да те третира като по-малко мъж, само защото си посмял да имаш собствено мнение. Но жена, която е манипулативна, контролираща или емоционално незряла, ще се разкрие веднага. Ще повиши тон. Ще се опита да те накара да се чувстваш виновен. Ще те обвини, че не я обичаш. Ще използва несъгласието ти като оръжие, за да те накара да се подчиниш. В нейния ум любовта съществува само когато се съгласяваш. И това е опасно, защото връзки като тази не са партньорства, те са борби за власт. Ако една жена не може да приеме твоето несъгласие, тя не иска мъж. Тя иска огледало. Някой, който отразява нейните вярвания, желания и емоции без въпроси. И в момента, в който спреш да бъдеш това огледало, тя ще те намрази. Ето защо трябва да тестваш рано. Мъже, които се страхуват от конфликт, които се съгласяват с всичко, за да запазят мира, се подготвят да бъдат унищожени. Те потискат мненията си, нуждите си, границите си, докато един ден не осъзнаят, че са загубили себе си напълно във връзката. Но мъжът, който може спокойно да не се съгласи, изпраща ясно послание. Ценя те, но ценя и себе си.
и не съм тук, за да бъда оформен според това, което искаш да бъда. Ето какво е важно. Правилната жена ще те уважава повече за това. Може да не й хареса в момента. Може дори да се разстрои. Но дълбоко в себе си тя ще се чувства по-сигурна, знаейки, че не си податлив, че си способен да отстояваш позицията си, че си мъж с принципи и не се страхуваш да живееш според тях. Грешната жена обаче ще направи всичко по силите си, за да те накаже, че си посмял да мислиш различно, и това е твоят отговор. Несъгласието разкрива дали тя иска партньор или марионетка, дали цени твоята автономия или само това, което може да контролира. Затова я тествай, изкажи своята истина, отстоявай позицията си и не отстъпвай. Защото жена, която не може да те уважава при несъгласие, никога няма да те уважава истински. Тестовете са прости, но разкриват всичко. Кажи не. Отнеми нещо. Не се съгласявай с нея. Наблюдавай как реагира. Защото нейната реакция не е свързана с ситуацията. Тя е свързана с това, коя е тя в същността си. Правилната жена ще те уважава повече, че отстояваш себе си. Грешната жена ще покаже, че никога не е била там заради теб, а само заради това, което си й давал. Тествай я. Не се страхувай от истината. Защото мъжът, който тества една жена рано, е мъжът, който се спасява от унищожение по-късно. Ако някога си тествал жена и си видял истинските й цветове, коментирай по-долу. Аз съм видял истината. Нека видим колко мъже познават тази реалност.